Здраво, момци, девойки, добре още на моля. Аз съм Кристиан. Денеска, момци, девойки, ще снимаме видео с синтезатор. Пред да започнем, ке само, значи, от 2018 съм на YouTube и ке само на сите, бидейки от 2018 след 2020, 18 на 20, значи 3 години се трудам с YouTube. И много ке ми значи, ако за тия 3 години стигнем до 200 сабскрибера, без много да се ще започнем с свирене. Само да ми дигна. Това ще бе. Само да намалям. На сърце ми лежи една стара конече изгледа радуе. Па се сърце пита бое, ведне живети како ли е, иди несанице, да не видим твое лице, да ми зора болне стара. Иди пусти ме да я оцаням. Падайки шаданима, океанима, кога то занима. Не иде зора, нек иде, ма нек се открие, а мени се не иде. Две песни, да взе нещо яко, нещо остро. Ona rola magičan cvet, ona hoće zajedno da obiđemo svet. Ona rola magičan cvet, ona hoće zajedno da obiđemo svet. Yeah. Давай сега ги пущам някоя мелодия и ги правя нещо да изпявам. Глас. Расте на бетон, немир е светот, постана Хелбой и казна е сето, право во пеко, не зна е секој, само ти кеш број на сити херо. Расте на бетон, немир е светот, постана Хелбой, казна е сето, право во пеко, не зна е секој, само ти кеш број на сити херо. Не знам къде терате, гладни сте, само вземате животов, не фере, кеш, само броите ме. Идем още една песна? Казал съм да ми дигнеш кой. Kada ide odamo otvorena je vrata, sve što pravo nokva nema da mi bide maka. Tivka nokva zato će goram do 5-6, svega sam život, ne sam pokjede par. Uze sam lud, vo sebe trud, poličen mud, vo srce stud. Znaj, nokva mi je ubava, ne zamram sa tebe, ne sam budala. A ti nazdravi со љубовта, живееме во свет кај што се поминува. Нема да ме згазите, македончине такви сме, сите граси сме, борни фати сте, но се собраниме, ние се газиме. Идеме се уште, две македонски ке првишам видеото. Париш... Сабуно леле... Како птица в майке слета, към любените влазим, а ние къде сме? Како сърце в Божо цвета, во моето си и най-мила и погледа ти. Полско цвеќе младек ме покрие, душа нек ми љубат облаци, кога не геш ти, камо среќа
kiedy mi zgasna točivem, ako ve sebe se poslani tugiba kneži. Nestoji česti Boga da se zakonam, kako krv ta ja pregazam. Ženski slzi v nebo gleda, no kje zapiše, samo koga máš, kje zaplače. И още една гена ми ги завършвам с видео. Ай плюс трябва да се шама и вижда, че се врича така батуле. Evo pazi da se ovaj, pazi baki. Od kazina v kazino, šetam kako Al Pacino, denno che trošam pari, na ruleti aparati, v kazino dosta bajle, ić za doma nemam gajle, na aparati stiskam jes, da mi svetne srećen broj, den i nog, čekam srećen broj, den i nog, i kazina živote moj. Ostanave troška para, a i kola take da dam, i na stano tred mu dojde, ne znam pamet kaj mi pojde, nema evra, franci, dolari, i kredit od njega plativ, kaj da fatam veke jaz, za mene veke nema spas. Още една песна. Извинете, ако доста има ли, молим вас. Как беше, бе? В сърцето носех една роза сина, но помина некой и розата я скина. В сърцето носех една роза сина, но помина некой и розата я скина. Не барайте, ако се друг негде я сретнете. Не будете, барам на сон ми е покрай мене, но ако так знае, бързо явете, да й кажем, що ми лежи на сърце. Лично твой е светъв, лично твой рефрена в кораба, би била лично моя мала вила, лично твой. Съм лудък, тебе стой, те слуша ако друг. Пис, бро.